това, което всъщност успях, нали, да направя от себе си и това, което съм сега, мисля, че най-големият ми повод за гордост. Проектът Виктория Капитонова. Ум с външен вид. Наистина много неща можеш да постигнеш. Мен ме превърнаха от добър герой в много лош герой. Много пихме тогава. Бяхме на втора бутилка. Питах дори екипа. Тук, нали, няма как да се бием сега, нали, все пак е насилие. Викам обаче, ако се я залее с нещо. И те викат, няма проблем. И те ми дадоха позволение. Тази, нали, победа, всички мислят, че тя си е служебна и най-вероятно си е така. Любов, щастие, пари. Парите на трето място ги Да. слагаш. Да, защото ти с пари можеш да си най-нещастният човек. Имам си партньор от много време вече. Той е изключително подкрепящ, изключително, нали, разбиращ и иска аз наистина да успявам, а не просто да вися, нали, на шията му. Той се занимава с транспорт. Нямам почивка, в която мога да си кажа телефона на страна, почивам си. Няма такава. И така, време е за поредната ни среща. Намираме се в студиото на подкаст VIP-зона и мой гост е Виктория Капитонова. Ако се чудите коя е тя, веднага ще ви кажа, има доста интересна и за много кратко време изключително богата история. Победителка в Ергенът, успешна инфлуенсърка и едно много младо и красиво момиче, което не знам дали ще ни каже абсолютно искрено каква е нейната формула за успех. И не само това. Добре дошла. Много благодаря за покана. Аз благодаря, че прие, че ми гостуваш. Много добре изглеждаш. Ти също. Много Мерси. Искрени комплименти, изключително свежа си, усмихната, положителна. Такава ли си в ежедневието? Да, със сигурност съм си такава. Не си слагам някаква маска, за да изглеждам усмихната. Просто аз съм на мнение, че това, което излъчваш, и го привличаш. Затова общо взето знам, че трябва да съм позитивно настроена, да изглеждам така, нали, да се чувствам така и само такива неща ще ми се случват. Да, и си даваш сметка, предполагам, че си пример за страшно много хора. Видях, че имаш много последователи. Да, имам доста последователи, както в Instagram, така и в YouTube, така и в TikTok, който много рядко го поддържам вече, но да, осъзнавам моята отговорност пред всички тези хора и всъщност знам, че за повечето от тях съм като, така как да го кажа, даже не знам, доза мотивация, доза това, че те, когато примерно им се отпускат ръцете, те влизат, видят нещо и буквално от някоя моя дума го възприемат като знак. И се казват, даже те не го крият, директно ми пишат на лични съобщения, отговарят примерно на сторията и казват точно това имах нужда да чуя в момента. За някакви супер такива случайни неща, които споделям. Да, да. А откъде идва този кураж? При мен? Да. Аз изгледах доста неща с теб. Видях финала на Ергена. И още така някои други изяви. Ти имаш самочувствие, увереност и кураж. Къде идва тези качества? Да ти кажа честно, не знам. Според мен е до някаква степен просто ни е заложено. Така в моя менталитет, нали, все пак идвам от Русия. И руските жени са опасни. Да, просто то ние цял живот сме свикнали още от военните години, нали, че трябва да се борем, че трябва да постигаме нещата. Мисля, че от това идва. А от семейството? Твоята майка? Ми тя винаги е била, така да го кажем, жена-жена. Нали? Тя не е човек, който иска сам да постига всичко. Тя знае, че тя ще го получи някак си, но все ще го получи. Обаче аз не съм такава. И даже някакви така астролози, нумеролози, нали, към които сме се обръщали във времето, те винаги са казвали, че ние с майка ми сме много различни. Тя може да седи и всичко ще я получи, просто защото е късметима, хубава. Да, е хубава. Да, аз пак ще си го получа, но за мен и за моето самочувствие е важно аз сама да си ги достигам тези неща и може би за това просто за още повече и повече самочувствие. Така, отивам, правя нещо и въобще ето си ги трупам точките в касичката на самочувствието. Добре, да получава ли се? Искам да си постигна всичко сама, постигам си го. Това е много готино и ми се иска да ми разкажеш за формулата. Караш много хубава скъпа кола. Имаш 1-2 апартамента, може и да са повече вече, не знам колко. Успешна кариера. Много не издаваш за личния си живот. Това така отстрани моите наблюдения. Може ли наистина едно момиче да разчита само на себе си и да използва като инструмент хубостта си, съчетана с ум, защото разбрах, че си завършил Американския колеж в Благоевград, значи си умно момиче на всичкото отгоре, да. И да постига в този мъжки свят.
Може, всичко може. Наистина, според мен, вече не са тези времената, когато по-лесно им било на мъжете. Сега и жените, ние имаме много така предимства, да, и също така, както ти сама казваш, съчетано, нали, ум с външен вид, наистина много неща можеш да постигнеш. Аз, по принцип, наистина много го харесвам този модел. Знаеш, понякога ме питат, примерно, ами добре, ти не смяташ ли, че по този начин мъжете се отблъскват, нали, когато ти сама толкова много неща можеш да постигаш? Аз смятам, че напротив, нали, тези мъже, които аз бих искала, нали, да бъдат привлечени от мен, те го харесват. По-скоро слабите, нали, мъжете, които със сигурност не има, нали, на нивото аз, те бягат от такива жени като мен, но аз все пак смятам, че е хубаво. Наистина е много хубаво за една жена да може да знае, че може да си постигне всичкото, което иска, пък вече, така да го кажем, помощ отстрани от мъжете, от партньор, винаги е добре дошла. Аз не си я отказвам, примерно в моят случай, но все пак, когато знам, че мога нещо да постигна сама, защо да седя да чакам някой друг да ми го даде, при положение, че аз знам, че аз мога да си го направя и пак ще си натрупам някакви точки в кашчиката. Точки или парички? И двете. Те малко вървят ръка за ръка. Добре, как би степенувала щастие, любов, пари? Ами, любов, щастие, пари. Парите на трето място да слагаш. Да, защото ти с пари може да си най-нещастният човек. Наистина си е така. Любов си е по принцип, както казва майка ми, това е основата на всичко. И то не е тази любов, нали, за която всички мислим, то всичко си е любов, както се казва. Нали, енергията, тя е си е пак любов. И ние винаги, дори благодарност, това е пак, нали, част от любовта, всичкото това. Ти, ако можеш да си го излъчваш тази любов, ти неизбежно ще си щастлив и съответно, когато имаш и двете, парите сами идват. Защото то буквално производното на първите две неща. Когато си благодарен, когато си щастлив, хората са буквално, както до някаква степен мога да кажа и в моя случай, те ти благодарят по този начин, нали? Тоест, те отвръщат на някакви твои действия с това, че плащат, нали, за нещо, което аз им предлагам. В случая, нали, моите неща, с които аз се занимавам, нали, инфлуенсърската ми дейност, рекламите или, примерно, образователната дейност, където обучавам, нали, други хора на дори професии, вече бих могла да кажа. Така че да, парите на трето място. Парите на трето място. Аз мисля, че трябва и други качества. Примерно, при тебе ми се струва, че амбицията е доста така завишена. Колко я слагаш от 1 до 10? Ми, може би 8-9. 8-9. Някъде там. Да. Да, много е важна амбицията. Със сигурност. То в крайна сметка то това е част от куража. Нали? То това те води сутринта да си станеш и да знаеш за какво ставаш и с желанието да правиш това, което предстои да правиш, а не просто, нали, лежа на дивана, нищо не ми се прави. То до никъде няма да стигнеш така. Нито до щастие, нито до любов, нито до пари. Една наша обща приятелка ми разказа, че си изключително последователна и че имаш план за една година поне напред. Знаеш какво искаш да постигнеш и уверено си вървиш по пътя. Със сигурност е така. Поставиш си цели и много рядко да не достигнеш до целта си. Ми да, аз по принцип не си слагам кой знае колко за наистина завишени цели за себе си, защото аз когато си поставям някаква цел, тя не идва просто така от небето, нали? Аз знам, щом в миналото ми се получи да постигна нещо, значи най-вероятно ще успея и с другото нещо. Нали, това примерно касае някакви по-големи такива придобивки, с които, нали, съм се здобила във времето и примерно се казвам, окей, аз знам на базата миналият ми опит, какво успях да постигна, значи ако правя еди какви си действия, ако добавя още няколко бизнеси, проекти, значи ще успея да постигна и знаеш ли, винаги се получава. Може би даже до някаква степен отново, когато имаш ясна цел, когато наистина си я желаеш и когато тази цел си е твоя, а не някой друг, нали, ти е казал, ми хубаво да имаш еди какво си, то ще си дойде. И ще дойдат всички възможни варианти как да постигнеш това нещо. Дори да ти се струва, нали, невъзможно. Но пак казвам, нали, при мен няма такива неща, които, примерно, ето искам частен самолет, примерно, до година да си го предупреждам.
придобивам. Не, това нали не е мое желание. Аз по принцип даже имам страх от полетите, така че не съм сигурна дали ще се чувствам много добре в частен самолет, но пък... Е, да, в случая колата ти е малък самолет. Да, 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 но колата примерно си я исках, си я знаех, си я представях, там някакви методи за манифестиране дори прилагах и то се получи. И в крайна сметка аз просто си казах, добре, да, аз мога да си го постигна, нали, видях по какъв начин може да стане това нещо, отидох си поръчах колата. Да. Имаш ли граница, която не би преминала за нищо на света? Ми да, със сигурност това е относно личните граници по-скоро. Тоест, когато усетя, че някой, примерно, нарушава моите лични граници, проявява някакво неуважение, нали, не се отнася към мен така, както аз бих искала, нали, с мен да се отнася, със сигурност това няма как да стане. Тоест, аз нали, при всички положения ще си тръгна от такъв човек, ще си тръгна от такава компания. В работата? И в работа. Би отказала проекти, със които... Със сигурност. Да, които не ми се изнасят, които аз не искам да правя, нали, с желание. За мен това е ключът, нали, до някаква степен до успех, да правиш нещата единствено само защото наистина харесваш това нещо, а не защото това ще ти донесе някой друг лев. Наистина не се получава просто. То в там няма енергия. Когато няма енергия, то се усеща. Хората не реагират така, нали, както биха реагирали общо ето резултати са съответстващи. В живота има една много интересна, ясна логика, която съм открила аз пък от моя житейски опит, че колкото по-скоро я научиш и започнеш да се я прилагаш и да я осмисляш, разбира се, толкова по-лесно ти се получават нещата. Ти в какво семейство си пораснал? Имаш ли брати и сестри? Аз имам сестра, която... Ние сме от един баща, но от различни майки. Тя е по-голяма. Тя е с 12 години по-голяма от мен. И някак си така не бяхме много близки. И сега не сме много близки. Тя вече си има две деца, нейното си семейство. Живеем, нали, в различни държави дори. Тя си живее в Русия. Да, тя си живее в Русия, но много малко сме си виждали, нали, през целия ми съзнателен живот. И затова не мога, нали, съвсем така да кажа, че ми е близък човек. То някои приятелки са ми по-близки, защото, нали, ги виждам по-често. И, нали, той и сестра ми сигурно на същото мнение, защото в крайна сметка, като си виждал с някой пет пъти... Никакъв контакт ли не поддържате? Ми не, много малко, защото просто нямаме буквално никакви допърни точки, нали, които да обсъждаме. Като има някакви семейни събирания, се виждаме. Да, майка ти живее в Русия все още? Да, тя се живее в Русия, идва понякога тук, после обратно се връща. Все още, нали, не е на 100% готова така да вземе и да се премести съвсем, но да. Още заето... Започва да й харесва, като идва тук. Да, със сигурност, защото в крайна сметка винаги покрай мене, при нея така живота... покрай тебе е весело и динамично. Много, много динамично, да. Тя постоянно това си го казва, нали, малко като даже смес с хаос, динамика и хаос при мен, ама това е, нали. Ти си живяла и в други държави. В Азия си пътувала, свързано по проекти, свързани с моделството. Mm-hmm. После идваш в България. Как финално този избор избра? Всъщност аз дойдох в България 2011-та, за да уча, както ти каза, нали, Американски университет завърших. След това отидох за няколко месеца в Азия, защото когато учех тук, буквално всяка година имаше някакви предложения, така от сорта на моделските агенции, нали, те ми канеха да отида да пробвам и аз, еми, не мога, защото университета е приоритет. И когато го завърших, когато вече имах диплома, нали, в ръцете си, родителите тогава ме подкрепиха и ми казаха, добре, нали, в крайна сметка нищо не губиш, сега без това е лятна ваканция, отиди, виж дали ще ти хареса, може би. Сама? Ами да, то, нали, има и други момичета, където пътуват по този начин. Аз вече бях 2017-та, на колко години бях? На 22. Нали, окей ми беше, при положение, че вече живях в България 6 години, да. Нали, доста самостоятелна се чувствах тогава. И в крайна сметка има, нали, изпращаща агенция, моделска агенция и посрещаща такава и още взето там, нали, всичко беше окей. Аз отидох, но първо, че не ми хареса и съвсем не е това, което си представях. Когато трябва да смениш 100 различни визи в рамките на един ден и тебе те ползват буквално само като закачалка, все пак и Азия, бях в Джакарта, в Индонезия и храниха ни с много люти неща тогава там.
И въобще не е този идеален моделски живот, който се представих. Да. Си казах, не е за мен, не мога. И в крайна сметка се върнах в България. То и това беше без това, нали, моя план да се пребъра тук обратно. Защото трябваше да се изчакам още мъничко и да получа документите за постоянно пребиваване. И се казах, нали, в крайна сметка, вече толкова години живея в България, ще се получи този документ, пък оттам нататък ще видя. И дойдох тук, се основах тук и започнах да, нали, да водя моя Instagram блог, така да го кажем. И оттам всичко само и само започна да се развива. И аз се казах, в крайна сметка, няма смисъл да се местен, май намерих себе си тук. Да, да. Много хора се чувстват добре в България, много хора бягат, но после се връщат, някой пък не се връщат. Въпрос на усещане в много отношения и кураж, ако искаш да промениш нещо. А сега от позицията на времето, примерно, ако се върнеш към Ергена, би ли участвала пак? Би ли направила всичките тези неща, които там ти се случиха? И тези, които ти инициира? Да, наскоро, между другото, имах разговор с един човек, който беше в екипа. И нещо така разбрах за себе си, което чак след 3 години, нали, още заето го разбирам. Още заето някои неща, които бяха така, нали, излъчени, всъщност бяха предизвикани от една случка, за която ми се разсърди много, нали, така да го кажем, някои хора в екипа. И за това нещата толкова рязко се обърнаха. И мен ме превърнаха от добър герой в много лош герой, просто защото един вид сама си го предизвиках това. И това ми каза човек от екипа. И аз казах, вау, аз мислех, нали, че може би от самото начало това беше, нали, тенденция и идеята, нали, аз да изглеждам по този начин, но в крайна сметка се оказа, че аз предизвиках това. С какво? Защото имахме така спорове там вътрешни, нали, с екипа, така да го кажем, и още взето... То как да ти го кажа, не знам, ти била ли си някога сама в някакви реалити формати? Не. Да. То ти малко или много полудяваш, нали? И започваш да показваш своите най-така гадните качества и това също така се случи, нали, с екипа. И още заето, нали, аз малко или много там започна да се държа не е много добре. Даже не към участниците, а дори към екипа. И още заето, те така по този начин решиха да ме накажат, може би. Да, но със сигурност. Ами те всъщност не знам колко са те наказали. Край на краищата, колкото и да сте си вие, вие си играете и роли. Аз поне отстрани гледайки и работейки в тази сфера, това си мисля. Вие играете и роли. Не може да си на 100% ти, а различни части от тебе излизат на преден план. Човек има и добри черти, има и лоши черти. Различните ситуации ги провокират. А ти беше изключително удобна и подходяща. Може би да играеш по-така груп персонал, да го кажем. Да, със сигурност. Аз в крайна сметка разбирах... Екипът е наказа и ти спечели, така ли да разбирам? Да, но в крайна сметка тази, нали, победа, всички мислят, че тя си е служебна и най-вероятно си е така. Нали, не знам, ако тази ситуация, която се случи, не беше се случила, как щяха да се развият нещата, може би в крайна сметка щях да съм добър герой, нали, но те така прецениха. Сега, при всички положения, каквото се е случило, винаги се случва за добро. Да, сега вече, нали, 3 години по-късно, ако аз можех нещо да променя, със сигурност щях да се държа малко повече в ръцете. Със сигурност щях да се ограничавам много повече в алкохола. Защото, нали, тогава ми се струваше, че аз се държа като нормален човек там, обаче то просто ти губиш по едно време контрол. Всъщност ви разполагахте през цялото време с алкохол. Да, през цялото време. Да. Даже, нали, в други реалитета, в които съм била, никога не се е случило такова нещо. Не е било позволено. А ти в ежедневието пиеш ли? Е, не, чак пък толкова никога не ми се е случвало. Но просто защото в ежедневието аз имам други неща, с които да се занимавам, не ми е скучно. Обаче, когато ти е скучно... И нали, когато около теб носят чашки... Ми, то не ти носят, директно ти слагат, нали? В смисъл, да. Останалите покрай, да, тебе постоянно обикалят чашки и някак си... Да, ти си... Знаеш, какво ми разказа и тук точно на това място преди време в един от предишните епизоди Наталия Кобилкина, че алкохол е много важен в реалититата. И тя е ходила в едно шоу в Лондон и тя каза, в началото не се усетих, но температурата беше много висока на теб. Ти е много топло, нямаш нищо друго, освен твърд алкохол. Събрали са ни там не знам си колко жени, които трябва да си говорим.
да обсъждаме различни теми. Но единственото нещо, с което можеш да си утолиш жаждата, е твърд алкохол. И ти пиеш, в един момент става тотален шит, абсолютно целият разговор. Някои не издържат, напускат, други се карат, трети не знам си какво. Алкохол е... Да, със сигурност не е страшна случайно. Страшна провокация към самия теб. Да, така е. Аз съм убедена, нали, че в крайна сметка аз не се занимавам с реалитета, не знам, нали, как точно се създават, но според мен това си е абсолютно планирано нещо и е абсолютно задължително, за да бъдат интересни. Да се интересни. Отпусне човек, както да. Се казва. Но и знаеш ли друго нещо, което сега се сещам? Много говорих с зрителите по-скоро, да, и всички казват, о, вашия сезон беше най-интересен. Пък знам, че след нашия сезон вече започнаха момичета, нали, да ги ограничават, за да не се случват такива ситуации, каквито бяха при нас. В употребата на алкохол. Да, може би за това стана по-скучно на зрителите. Беше ли пила, когато лисна чашата много. В лицето на... Александра? Да. Много пихме тогава. Даже не просто вино. Това беше един единствен път, когато ни дадоха джин. Розов джин. И то тогава вече бяхме на втора бутилка. А бяхме 4 човека. И не знам Александра и Деница дали са пили много, но ние с Денис си бяхме доста по-напили тогава. И вече беше пред края. И то беше всичко, нали, очевидно и умръзнало ни. И студено ни беше. И да, доста неща всъщност бяха изрязани, нали, от нашия разговор с Александра. Нали, тя засегна мен доста, което естествено никой не е видял. И просто ми преля чашата. И аз, нали, вече като се карахме там, питах дори зад кадър, нали, екипа. Викам, добре, да е тук, нали, няма как да се бием сега. Нали, все пак е насилие. Викам, обаче, ако се я залее с нещо, да ми мине. И те викат, няма проблем. И те ми дадоха позволение. Нали. Сериозно? Не ми един вид, нали, аз да. Не го питах директно така, че искам да го направя, мога ли да го направя тази вечер. Просто казах, какво ще се случи, ако примерно се сбием? И те казаха, не може. И викам, добре, ако обаче има заливане с нещо. Е, тук в този случай няма какво да се направи един вид. И викам, добре, дадохте ми един вид, да, позволение. Но със сигурност много некрасива, нали, постъпка, отвратителна е, даже бих казала, нали, но и друго има. Примерно ти сама каза, нали, какво ни бих допуснала в живота, по-рано го коментирахме, нали, казах, че настъпване, нали, на личните ми граници. Там много пъти исках да се тръгна, нали, много пъти исках да изляза от кадъра и така нататък, но те постоянно те връщат, защото в крайна сметка кого ще снимат, ако ме няма, нали, в кадъра. И в такава ситуация ти наистина като в клетка едно, нали, вече такова животинче, където искаш да избягаш, не ти дават и ти почваш просто, нали, да експлодираш с емоции, с всичко, нали, с най-некрасивите страни, които по принцип, нали, не се проявяваш, защото няма как да стигне до там, че, нали, някой да ме ядоса в реалния живот и аз да не мога да се тръгна. Нали, добре, в реалния живот някога била ли си се? Не, със сигурност не съм. Не, никога. Не си спомням, поне в съзнателния ми живот не съм. Може би там на детска градина, нали, за това вече, лопатки да. И глупости, но не. Не. Просто това е твой начин, напускаш. Ами да, аз ако разговора, вече... ситуацията, просто напускаш. Да, не, че примерно ми се случва, нали, в този конкретен момент, там нямаше как да се разреши, нали, конфликтът. Аз даже не си спомням за какво сме спорили, шак пак толкова, нали, защото, нали, бяхме доста така пи, нали. Нещо си говорихме, ама в крайна сметка, ама не знам, в реалния живот дори не ми се случвало така да си делим някой мъж, нали, да си бориме за вниманието на някой. Молите се, нали. А изглеждаше отстрани, че ти искаш на всяка цена и не би се спряла пред нищо, за да спечелиш. Така ли? Аз това поне видях. Интересно. Не знам. Аз по принцип, нали, както ти сама казваш, все пак си бях в някаква роля. Не ми беше толкова важно, нали, в крайна сметка и ни останахме заедно с Виктор. Той изобщо, това не беше целта. Нито ме беше целта, нали, да печеля, нито нищо. Просто се забавлявах там. Добре, де, във всички сезони на това шоу, момичетата непрекъснато казват, толкова се влюбих в него. Ма наистина ли е възможно да се влюби човек в такова реалити? Ами... И наистина да го поиска толкова много определен човек? Отново, според мен, това може да се случи. Как се казваше този синдром? Стокхолмския синдром. Нещо такова. Имаш предвид, хем да не ти е окей, но да търпиш. Ми да, то в крайна сметка, защото си без телефон, без комуникация с свят, ти
полудяваш и ти казваш, това е единственият човек. Да, той може да не е най-красивият, той може да не е най-подходящият за мен. Не знам какво ще се стане навън. Аз примерно постоянно се връщах, нали, вътре в себе си, си казвах, нали, разум, разум, помагай, защото в крайна сметка тук нещата са организирани така, че ни правят срещи, нали, ни правят такива изненадки и така нататък. Да, обаче това не е той. Нали, в крайна сметка той идва и казва, аз съм ти подготвила, ама на мен ми е ясно, че ти даже не знаеш как това е изглеждало преди да сме стъпили тук на снимачната, нали, да, площадка. Обаче някои хора пък успяват, нали, да си повярват в това нещо и те успяват, нали, това да им се случи, защото съвсем се откъсват, нали, съвсем вече вярват във всичкото това, но аз съм много реалистична, нали, и винаги сядам и си казвам, ама добре, де, този човек просто си играе. И аз през цялото време бях убедена, че, нали, Виктор в наша ергенът си играе роля и си казах, добре, и аз ще си играя, нали, в крайна сметка, тук сме си за това, да си правим, да, шоу. Да, това е най-реалното нещо, което можеш да си кажеш, да си помислиш или да мобилизираш силите да го, да го направиш. Добре, много хора наричат това шоу, шоу, в което жената е поставена в изключително унизителна форма, да се бори с други жени за вниманието на един мъж. Нали, нещо като харем, султан и всички се борят за него. Така си е, но в крайна сметка ти отиваш там и знаеш, че това ще е положението, нали, в реален живот, отново няма да го правиш. Аз, естествено, нали, моята най-основната причина, нали, за влизането беше популяризиране, нали, на себе си, да видя колко още повече позитиви, нали, това може да ми донесе. Вече всичко останало си е, нали, готино преживяване, но със сигурност не съм мислила, че влизам да си намеря любовта. Да, сега някои хора може би ще кажат, ами да, обаче вие на коментари така го казвахте ми, защото в крайна сметка това се очаква от нас. Не мога аз да седна, нали, на коментари да давам там на тези на синхрони и да казвам, ми знаете ли какво всъщност, нали, аз съм си тук за съвсем други, нали, неща. Влязох, нали, съгласих се там, подписах договора и се знам, че не са ни давали някакви сценарии, нали, нещо, да, такова, но със сигурност имаше някаква сюжетна линия, по която ни опитваха, нали, да ни водят, така, но вече оттам нататък. А Big Brother? Ами не знам, аз... Това е доста голямо предизвикателство. Ти вече обаче имаш опит и в Мастершеф, и в Ергена, и в... Къде те гледахме още? В Черешката? Hell's Kitchen. Hell's Kitchen. Да. Ами не знам, според мен вече няма от какво друго предаване да извлека ползата, защото в крайна сметка съм доста разпознаваемо лице, не ми липсва внимание със сигурност. Не знам за какво бих влязала, освен ако наистина нямам какво да правя. Аз ако просто... ти предложат много пари, това е единия вариант. То се ходи за слава или за пари. Може би има и някои персонажи, които го правят за купон, нали, да си подарят малко купон. Миглена Ангелова, примерно, каза, това бяха най-хубавите 2 месеца в моя живот. Първата седмица имах напрежение от стратегията, изграждането на моята стратегия за номинирането, как да номинирам. В момента, в който си изградих яснота по въпроса как ще номинирам, това бяха най-хубавите 2 месеца в живота, което също много ме изненада. Така че за това слагам и тази трета категория. Не знам, не съм сигурна. Нито не знам какви наистина трябва да са паричките, че за да мога да се съглася, защото в крайна сметка залогът е много голям. Ти трябва да се откъснеш наистина много сериозно от реалния живот. Аз просто не си представям към днешна дата как мога да оставя всичко, нали, каквото си имам и да кажа ми, оправете се. То просто не са ми подредени нещата все още така, че мога наистина да оставя телефона дори за един ден, нали, не за 2 месеца. А и другото, отново, да, хем тъкмо малко поизлязах така, нали, и си възстанових образа, защото в крайна сметка не съм това, което, нали, съвсем ме показаха конкретно в Ергенът. И сега, ако не дай Боже, пак стане някаква беля, пък та, в такива условия, защо да си го причинявам, нали, то в крайна сметка един вид само ходиш и се прецакваш. Не знам. Според мен не е за мен. Достатъчно ми било. Нали, така мога да си кажа моите 20s, нали, от 20 до 30 години бяха много такива, нали, изпълнени с всякакви реалити формати, но според мен сега вече малко ми остава да навърша, нали, 30 години. Според мен вече е друга ера и не трябва, нали, да се връщам назад с реалити, да, формати. Да, да.
Интересно е, между другото, начина по който виж как по-различно, вече имаш един по-различен поглед от позицията на времето. Аз след 10 години, ако си говорим, ще имаш още по-различно мнение по въпросите, които са ти се случили. Това са изборите, изборите на твоя живот. А с хейта как се справи? Ами, то... Имаше ли момент, в който допусна да те нарани, разстрои ли те? Ами, то неизбежно до някаква степен това те наранява, особено когато е в такова количество. Но тогава и имам чувство, че самия Господ ме спаси, защото ми е бил спрян Инстаграм профил, нали, за това, че са ми го репортвали явно, нали, толкова много хора. И още те ми изтриха така за 6 седмици, всичко, нали, от шумя, и аз си завърнах и вече остатъци само, нали, бяха. Тоест, те нямаха къде да ми намерят, че да ме обидят. Нали, чак пак толкова хората. И то точно се случи, нали, буквално 2 дни след финала на Ергенът. Тогава, нали, понахейтиха ме 2 дни, свалиха ми профила, не можах, нали, да си го върна 6 седмици. И още ето всичко отшумя и те вече почнаха нови реалитета и други неща. И... Имаше други лоши герои на деня, към които точно се насочи вниманието. Всъщност това е, разбира се, разковничето. Да си изчакаш времето да се появи нов лош. Тогава всички казваха всяко чудо за 3 дни. И то така, точно така е стана, нали? Похейтихаме и айде next. Да. Следващия се появи. Добре, да, ето виж, ти имаш наистина така едно интересно умение от черното, което се излива по тебе, да го използваш, ти дори го и провокираш. И в същия момент, нали, излизаш усмихната, щастлива, спечелила, което между другото си е, признавам ти, умение да постигаш успехи. Срещнах в интернет, че срещу 3000 лева мога да си купя твоята компания, при това ти го рекламираш по този начин. Имаше един ден, в който това беше един вид маркетингова кампания, нали, така да привлека повече внимание, и още взето беше част от една по-голяма маркетингова кампания. Тогава... Която ти си седнала предварително, естествено, си обмислила, облякла си да, и си представила, и тя е част от последващи. Точно така. И просто в рамките на един ден хората можеха да се здобият с нещо, с което не могат да се здобият, нали, в нито един друг ден възможен. И още взето, както знаеш, нали, аз предлагам през моя Instagram профил реклама на бизнеси, на брандове, дори на личности. Примерно ти ще кажеш, ето, Виктория, аз искам, нали, да рекламирам или себе си, или някакъв твоя бранд, или твоя подкаст, и ще дойдеш, кажеш, дай ми оферта. И още взето, моята аудитория, повечето са жени. И обикновено жените купуват или реклама за себе си, или за бизнесите си, нали, вече или някакви компании и представителите им. И тогава тази реклама бях си я оформила, нали, упаковала под различни форми. Общо взето, едната тогава, не, всъщност имаше две момичета, които тогава закупяха този артикул, нали, дигитален артикул, който аз тогава го кръстех лот, нали, защото така в Русия ние ги наричаме, нали, като на аукцион един вид, нали, лот едно, кой иска, така, така, така. Да. И още взето две момичета тогава купиха, като идеята беше, че ние се срещаме наистина за 24 часа. Нали, аз организирам, примерно, тя да има къде да спи, нали, за себе си също в отделно място, но още тя по този начин може да почерпи хем от опита ми, хем каквото и да е друго, нали, прецени, естествено в рамките на разумното, и нямаше как, нали, мъж да купи този лот артикул. И за тези 24 часа ние да направим реклама в моя профил, т.е. тя буквално превзема моя Instagram профил за този период от време. И на едно момиче го направихме това нещо, другото момиче всъщност въобще даже каза, аз не искам, просто исках да се срещам, много те подкрепям, нали, ние сме се виждали, си познаваме. А тя плати за среща с теб просто? Тя каза, аз исках просто да избягам буквално за 24 часа от семейството ми, там от детето ми, оставя го, дойдох тук, що в крайна сметка това е като един уикенд с приятелка. Нали, само, че да, ти веднъж плащаш и всичко останало, нали, си естествено от мен, защото аз се отвръщам. И то реално, но да ти кажа честно, аз много пари от това не изкарах, защото в крайна сметка ти да платиш 2 стаи в хубав хотел, нали, момичето да се чувства добре, да заведеш на вечеряние, нали, да си говориш с нея, да си общуваш, така нататък. То общо взето всички тези пари. Доколко лични въпроси могат да ти задават?
Ами то в крайна сметка като приятелки, нали? Тоест ти буквално купуваш мен като приятелка за 24 часа, но това беше наистина веднъж и чисто само, нали, за да видя да, какво ще стане, как ще реагират хората. Е, получи ли се? Да, много добре се получи. В крайна сметка то се разчу отново, почнаха по всички вестници да го пишат. По-скоро не бих повтаряла такъв експириенс. Достатъчно ме беше. Но аз обичам някакви штури неща, очевидно. Да. Нали, пробвам разни работи да видя какво ще проработи, какво не. И видях, нали, какъв е ефект от това нещо. После започнаха дори някакви други такива мем каналите да подхващат и те, да почнаха да предлагат някакви лотове. Да, да, да. От какво си печелила най-много пари? Кое е най-успешната ти... най-успешният ти проект? От моите курсове, където предлагам, свързани отново с Инстаграм. Аз имам няколко във връзка с това нещо. Най-първият ми беше, там обучавам хората как да си развиват профилите си и реално структурираме, нали, на три части. Или да се развиваш като инфлуенсър, или да се развиваш като експерт. Експерт може да бъде, примерно, психолог, който също може, нали, да си развива страницата си в Инстаграм и по този начин да печели парички и да привлича хората. Или третия вариант, човек, който работи зад кадър и който помага на експерт или инфлуенсър да създават съдържание. Това може би, нали, за всичките ми години така най-успешният проект, защото много хора се включаха, много хора останаха изключително доволни. От последните няколко потока започнах вече и да предлагам сертификат, който си е, нали, удостоверение за професионално образование от МОН. Аз съм лектор в един учебен център, нали, така направихме нещата, че за да може моя курс да бъде сертифициран и съответно от тях през мен се издава това удостоверение. Има едно такова нещо. Щом има хора, които са склонни да плащат за нещо, всъщност това се нарича ниша, в която може някой да влезе и да прави предлагане. В крайна сметка, те не просто, нали, плащат и нищо не получават замяна, те плащат и в повечето случаи избиват паричките още по време на обучението. Тоест, реално инвестицията е такава, че ти научаваш нещо и започваш от това да печелиш ти. Тоест, да, не просто си купил някаква книга, си я прочел и нищо на ней не правиш. Там нещата са структурирани така, че те имат домашни, че те трябва, нали, да си ги наистина направят нещата. И в повечето случаи тези хора наистина успяват, нали, да си изкарат пари и продължават да се занимават с това. Тоест, както казах, нали, аз обучавам буквално за професии. А ти къде се поставяш, ако, примерно, кажем, топ 5 на най-добрите инфлуенсъри в България, ти сама къде се поставяш? Ами да ти кажа честно, аз вече откъснах се малко или много от инфлуенсърство, т.е. това не ми е на първо място. Нали, аз, както ти казах, да, за тези три категории. Имаш други стратегии. Да, аз повече се смятам като експерт, нали, който може да обучава на това как да си развиват социални мрежи. Но със сигурност хората поне така казват, че със сигурност съм в топа, нали, на инфлуенсерите в България все още и от към последователите, нали, от към бройката. Да. А има ли, примерно, някой, който би могла да каже, че според тебе това е най-доброто рекламно лице, най-добрия инфлуенсър, най-добрия в този бранш? Ами, не съм сигурна да ти кажа, защото просто не съм имала допир да видя какви резултати са постигнати благодарение на този инфлуенсър в дадена маркетингова кампания. А ти от кой си се учила, примерно? От също от курсове. От Руснаци най-много. Да. Сама също така. Да, също, нали, между другото следя няколко руски моделки. Интересен ми е начин на живот, но те са хай-левел от всякъде. Моделки канят ги за много високо ниво ревюта на най-големите дизайнери и така нататък. Просто са наистина много успешни, красиви жени. Но там всъщност, да, винаги съм си мислил точно това. Не е само хубост. За тая хубост трябва да има нещо, защото ако Господ ти е дал хубост, ти си я получил на готово. Не си се постарал за тая хубост. И да видим къде е процента труд, лично отношение, развитие на всичко останало, за да я направиш двигател, тая хубост, да речем, и да я развиваш. То не е просто да ти е дадена една такава хубост. Добре, ние сега така се завъртяхме покрай тези теми, но на мене ми се иска да те видя от една друга гледна точка. Примерно, какво те разстройва, какво те натъжава, за какво плачеш, кои са били трудните моменти в живота, които повече са те смачкали или са ти
действали като трамплин? Ами, това от което може би се сещам така. Естествено, първата година тук, нали, в България, когато се преместих, 2011-та, аз усещах много силна липса, нали, по приятелите ми, по семейството ми. Но това всъщност много така ми помогна и ме изгради като човек, защото успях, нали, да се мобилизирам, да се адаптирам към средата тук. И много хора не са имали, нали, тази възможност, която аз съм имала, да отидат някъде в чужбина и там да се установят. И то по този начин, по който успях аз. И, нали, аз понякога, да, даже си го възприемам, нали, като нещо, което е супер нормално, защото, нали, аз съм си го минала този път, значи би трябвало всеки да може. Обаче има много хора, които ми казват, че всъщност те никога не биха могли, нали, да го направят, че за тях това им е много сложно, те не знаят как, нали, дори за една седмица да се откъснат от семейството си, нали, от майката, от баща си. Пък аз успях. И, нали, понякога просто има такива периоди, когато си го забравям и си казвам, и всъщност ето не ми се получава нещо. И даже тази година всъщност една моя приятелка започна да посещава психолог и ми каза, ми е, защо просто да не пробваш, защото било модерно сега. И аз отидох и той точно това ми каза. Чека, в тебе живеят две личности. Едната личност е като малкото момиченце, което много иска, нали, опитва се, постига наистина нещата, обаче тази строгата треньорка, която също, нали, е в мен, тя винаги казва, това не е достатъчно, нали, това не е окей. И в някакви такива моменти, в които аз се казвам, всъщност може да е по-добре, нали, и виждаме в други хора по този, нали, по същия начин, постигаш си някакъв резултат, изкарал си пари, обаче ти пък си имаш, нали, някаква си цифра в главата и смяташ, че трябваше, нали, тази цифра да видиш в банковата си сметка, нали, след завършване на проект, виждаш по-малка, край, разстройваш се. Ма то всъщност, нали, идеята беше, че просто, нали, да пробваш нещо, да направиш нещо, да постигнеш резултат, но ние хората сме така, че на първо място сами себе си смачкваме, нали, не е външната среда. Ние себе си не подкрепяме. И оттам идват най-много проблеми. И в моя случай също, че аз просто си казвам, ми трябваше повече, не беше достатъчно, защо така. И да, още ето за някакви такива неща се разстройвах. И после този човек, като ми каза, нали, всъщност трябва ти на първо място да си подкрепа. Нали, да, това сега модерното вътрешно като дете. Като постигнеш нещо, сама да се похвалиш. Точно, и постоянно да се поощряваш, а не просто да казваш, е, това, нали, е поредното нещо, което успях да постигна, какво толкова. Не, напротив, трябва постоянно, нали, да се грижиш за себе си, защото в крайна сметка, нали, пак, както си отнасяш към себе си, така и света ще се отнася към теб. Нали, във всяко едно отношение. Да. Кажи ми нещо за любовта в твоя живот. Навсякъде нито казваш нещо конкретно, нито пък в същия момент отричаш. Имаш ли си партньор? Да, имам си партньор от много време вече и на много места съм казвала, че да, бяхме скарани, нали, когато влязох в Ергенът. Обаче точно преди да замина, всъщност се оправихме. И даже когато се скарахме тогава с него, си казах, ех, добре, нали, всъщност, щом така е станало, значи ще мога наистина да изпитам най-вероятно някакви емоции в Ергенът. Обаче после като, нали, се оправихме точно преди влизането, просто си казах, окей, нали, ще играе роля. И той съгласи ли се да влизаш? Да, защото той е изключително подкрепящ, изключително, нали, разбиращ и иска аз наистина да успявам, а не просто да вися, нали, на шията му и да казвам, ми ти що тогава не ми позволи, ако беше ми позволил, нали, по никакъв начин не иска той да бъде виновен за нещо, което примерно не съм направила. И затова, да, всъщност той, ако те спре, реално повече губи. Да, и той тогава ми каза, нали, много внимавай как ще се държиш, нали, мисли винаги няколко пъти, нали, преди да направиш. Какво ти каза, като излезе? Ами, какво ми каже? Каза ми, казвал съм ти много пъти, нали, да се държиш в ръцете, защо сте пили, нали, защо не сте се държали адекватно, но в крайна сметка това е опит, нали, аз в крайна сметка какво да направя вече, свършен факт. Нещата, които се случиха, се случиха и, нали, пак успях да се абстрахирам, пак успях да се възродя след това нещо и общо взето пак точки. Значи, вие с него сте заедно от преди Ергена, след кратка раздяла, пак се събирате и до ден днешен сте си заедно. Точно. А имаше ли сватба, както писаха медиите? Не сме омъжени. Всъщност... Женени. Да, не сме женени. Не знам, може и някой ден да се случи. Не съм сигурна дали ще го споделям.
все още. Не съм преценила до каква степен искам, нали, все пак да показвам личното. По принцип, до някаква степен, мисля, че когато си подредя нещата, където да не е свързани, нали, с социални мрежи и с моето се лице, може би до някаква степен ще заляза в сянката, нали, и по-скоро ще ръководя някакви мои бизнеси, които в момента градя, където да не е нужно, нали, личното ми присъствие, т.е. буквално както сега, нали, че да се появя тук пред теб, трябва физически да дойда. Т.е. ще гледам, нали, със сигурност да си сменя дейността в близките години и по-скоро да се ориентирам вече към семейството, но както вече ти казах, нали, до някаква степен може би ще се случат нещата така, че тези неща никой няма да разбере, защото просто няма да ги показвам или може би въобще да, ще спра. Да, имаш си план, да разбирам. Имаш си стратегия и вървиш нататък. Да, имам. Да. Когато се разделихте, защо се разделихте? Тогава имахме някакъв момент, в който всъщност, нали, той нещо така не е разбрал някакви мои действия. И тогава беше всъщност неговата инициатива, нали, да се разделим, защото аз не постъпях в неговите очи правилно. Обаче след, нали, известно време той се колко завърна. Колко време бяхте разделени? Еми няколко седмици. Да. А живеехте ли заедно тогава по това време? Аз тогава още си бях в нас, нали, в моя апартамент, пък той си в негов и реално на две разялата места. Разялата не е била да. Толкова, т.е. да живеете на едно място и да се наложи точно. Да се изнесеш. Да, не се е наложил да си събирам багажите. И още взето, после той се върна и каза, добре, нали, всеки прави грешки. Тя не беше. Дей ти каза, че сгреших. Аз сгреших. А, ти сгреши. Да, и че той разбрал, нали, разбираещо така степен. Че... Но той дойде при тебе да ти каже, да. Че ти си сгрешила, той... но всеки прави грешки и ти именно. Дава нов шанс. Да. Еми, значи те обичал. Е, да, със сигурност. Този мъж тогава е бил наясно, че те обича. 100%, нали, иначе нямаше толкова, нали, лесно да си върне. И да, още сме се разбрали там за нещата, каквито на мен ми липсваха и на него примерно. И си казахме окей. И аз казах да, обаче, нали, при всички положения аз заминавам. И той каза ми окей, нали, сега, щом няма път назад, отивай, обаче се дръж както на положение, трябва. Да. Както казваме ние в България. Дръж се на положение. Не се получи, ама. Важното е, че и той не е бил сърдит след това. Ами, нали, не мога да кажа, че съвсем, нали, съвсем затворил очите, казал, нищо не видях. Да, видя, нали, че не имахме... Не съм окей. Okay. Да, не съм окей, okay, нали, не трябваше да постъпваш така, ти ми обеща друго. Но продължаваме. Ами да, защото в крайна сметка пак всеки прави грешки. А ви в първия ерген, не си спомням, целувахте ли се както във втория и в третия? Не толкова много, да. Явно те, когато им спряха във втория, третия сезон на алкохола, решаха да наблегнат повече на целувки. При нас наистина бяха много малко целувките и отново, както казах, нали, аз тогава си казах, окей, аз съм тук, нали, има си някаква роля, която аз играя. Ще си представям, че съм актриса. В крайна сметка актриси в кината и не такива неща правят. А и в крайна сметка то после се и видя и даже и зрителите казаха, нали, то не изглеждаше много като да ви се целуваше един с друг. Да. Но да, бяха такива едни съвсем кратки. Приятелски. Да, приятелски целувки. Да, добре, да ни говорим бизнес. Я голяма част от ума ти е заето бизнес. Ти каза, ставаш на 30 години, имаш време, разбира се. Някъде в плановете ти прокрадва ли си идеята да станеш майка? Да, както ти казах, нали, това е точно този план, който си имам в главата. Когато си подредя нещата така, че да мога наистина да се скрия за известен период от време, да се насладя на нещата както трябва, защото сега наистина работа предзема всичко. И аз до някаква степен дори понякога изпитвам такива усещания, че аз не живея, аз работя, нали, работя и не мога да се насладя на живота, който всъщност, нали, заради който работя. Да. И просто искам до някаква степен, нали, да си ги довърша нещата, каквито имам да довърша, да си подсигуря някакъв пасивен дори доход, нали, който може така да се върви. Ама ти, когато създаваш семейство, имаш и мъж, който също ще поеме част от тази работа, така да е. Подсигурява семейството. Да, така е, но ето там, където... Скорпионското от тебе, дето не може да стои отзад. Не може. Абсолютно не на може. На втори план. Ами виж, то на руски имаме едно такова като изречение, сега няма как да ти го преведа, но общо взето, да, мога да разчитам,
но в същото време трябва, нали, да съм сигурна, че ако нещо стане с този човек, аз да не остана на улицата. То вече няма как да стане, защото съм се погрижала, нали, до такава степен, че имам къде да живея и винаги има път, къде да тръгна. Но пак ти казвам, нали, аз няма да се чувствам на 100% спокойно, просто към днешна дата, може би пак, както ти казваш, скорпионското в мен няма да ми позволи на 100% да разчитам на човек до мен. Тоест, да. Хубаво ще е по принцип, но аз просто няма как, нали, да си го позволя. А той как се справя с това твоето желание да се доказваш, да успяваш? Той много се кефи. Кефи се? Да, защото в крайна сметка, нали, аз искам нещо, отивам си го взимам, не ходя при него, не проси. И той казва ми супер, нали? Не просен ли е според те? Не, със сигурност не. Аз не го казвам, нали, от тази гледна точка, че е просенето като лошо. Пак, нали, ми защото помага. Когато имаш дете, ще видиш как епицентъра, най-горещата и важна точка в твоя живот ще стане детето, а детето ще ти взема страшно много време. И ти без значение какво си направила. Не, че не можеш да ги съпътстваш и двете. Разбира се, че може. Но има едно нещо, което се нарича уют, домашна вечеря с приготвена храна, което е много важно за създаването на семейството, а то изисква време и отдаване. И ти, колкото и цял живот да си подготвяш и да се преподсигуряваш, никога няма да е достатъчно. Дали? Ами, така си мисли отстрани. Може би си права и може би аз ще си го разбера, нали, когато да. Ми ще се случат тези неща. Но както има неща, които зависят само от жената ми е мисълта и това е уюта, семейството, да. Вечерята, закуската и някои много дребни неща. Не, че не е хубаво, когато мъжа направи вечеря. Страхотно е, той сигурно ще я прави. Но някак си все още в нашето балканско общество, той е българин, mm-hmm. нали? Да. В нашето балканско общество жената е тази есенция, която прави нещо. Искам това да съм аз и точно за това сега си мисля, че като си ги подредя нещата, че да мога наистина да не мисля 24/7 много за работа. Много подреждаш. Нали? Еми, както на тебе ти казаха, при мен всичко е по план, да. Подредена съм, трябва да. Да знам, че всичко тук е свършено. Ако по някаква причина се налага да си промениш плана, изпадаш ли в напрежение? По принцип не. То всеки ден ми се случва, нали, постоянно да се променят нещата. Просто се адаптирам, но пак, нали, знам горе-долу на къде вървя. Но плана трябва да го има. Няма да е лошо. Да има някакъв план. Можеш ли сега да те молим да ни дадеш тефтера, да ти видим задачите написани, стерилно с различно. Аз понеже пък си оставям почитател на хартията mm-hmm. и въпреки, че си имам календар в телефона, много обичам да си пиша. Аз ако си пиша, да. Асистента всичко ми няма листове, да го прочете. Да, и ще ми сложи нещо, нали, не знаеки, че то е било някъде записано. Да. Колко асистента имаш? Един стига ли? Ами, те са за различни неща пак, нали? Примерно за единия проект, за инфлуенсърската ми дейност имам човек. За другите проекти също имам хора, които ми помагат там. За третата дейност там си своя човек. Защото ако да. Умешвам... И това са хора, които работят за тебе и получават заплати. Да, те са си фриланс, нали, те си получават да. Заплата, но не са на трудов договор все още при мен, да. Защото имам, нали, периоди, в които се нуждая от тях, а пък и те съчетават. Тоест, да, това е а има ли в плана ти някъде оказано, че искаш тези хора и да станат и повече един ден, да си работят при тебе всичко? Да, бих има искала, го в плана. Да, бих искала да си изградя така йерархията, нали, както се казва, че аз да отговарям за едни неща, пък под мен да има хора, нали, които отговарят за други неща, да няма тази цялата комуникация, която се случва. В момента, да. Нали, с посредниците, както се казва. Да. Тоест, да, не посредниците, а изпълнителите. Тоест, всичко да се случва през доверени Колко хора. Пъти в годината ходиш на почивка, без тя да е свързана с работа? Без тя да е свързана с работа. Да. А то за мен, виж, трудно пак да си го кажа, защото аз дори и сега, като отида, примерно утре заминавам, аз знам, че там паралелно ще трябва да върша работа. Нямам почивка, в която мога да си кажа телефона на страна, почивам си. Няма такава. Иначе, нали, хората си мислят, е, тя нон-стоп ходи някъде, нали, почива си. Добре, значи, ако се прибере твоя мъж един ден и ти каже, събирай си багажи, искам утре сутринта да те заведа на едно уникално място, но искам да сме само двамата, без телефони, без работа, без нищо. Ще изпадна. Няма шанс. А? Ще изпадна в шок и паника. Верно, няма шанс. Има шанс. Ама малък. Не, просто ще е едното за сметка на другото, както се казва. Ще трябва да избирам, ще трябва малко под стрес и напрежение да подреждам нещата, защото, да. Ето, например, ако той ще ми бил казал вчера,
идваш, аз трябваше да ти звъня, нали, да преуреждам нещата. Да. Аз не обичам така да подвеждам хората, нали, на които съм обещала вече нещо. А и много такива, нали, моменти в плана ми. А ти вашия личен живот организираш ли го така? Не. Как не? А то какво има за организация? Ами къде ще отидете, кога ще се видите, кога ще почивате? Вие ние трябва да планувате. Всеки ден. Всъщност да, ако имаш ангажименти за вечеря. Еми да, когато имам някакви други вечери, нали, в които не мога... Ама той предупреден ли, да, че в тези дни от седмицата той е свободен, ти си заета? Да, примерно аз мога да кажа в петък вечерта, примерно ние сме се разбрали с моите приятелки да се видим или имам някакво събитие, което тогава организирам, той 100 пъти ще го забрави, 100 пъти ще ми пита в четвъртък какво ще правиш, нали, аз пак ще му повторя, ще го предупредя. Но той, слава Бога, не е от тези хора, които, нали, обсебващи и изискват внимание само и само за него. Той си има неговите си неща, има си работа, нали, има с кого да излезе също така, дори работна вечеря да си направи. В това нямам никакви, нали, проблеми аз и съмнение, че нещо. Бизнеса му в каква сфера е? Ами той се занимава с транспорт, с логистики, с такива неща и още взето то, нали, знаеш, телефона постоянно звъни, еди какво си, къде си счупил, там трябва да си изпрати друг човек и така нататък, така че... Да. Интересно, интересно семейство ще сте един ден, вече с деца, с пълната лудница, но знаеш, това между другото е хубавата част на живота, че няма формула. Просто няма формула. И всеки един човек, който е напълно наясно с това какво иска, има подкрепата, разбира се, на човек до него, може да постигне каквото си поиска и както си поиска. Аз поне вярвам в това. Ти съвсем скоро ще имаш рожден ден. Да. 9 ноември. И понеже си толкова организирана, планирала жена, обичаш ли изненади? Оф, точно наскоро моите приятелки започнаха да ме атакуват с въпроси. Имаш ли вече подготвен wishlist, нали, лист с желанията, за да могат те да ми изберат подарък, който със сигурност ще оценя. По принцип обичаме изненади, но ми се случва и да, особено с моя мъж, защото в крайна сметка, нали, той може да го разбере. Примерно той ми подарява някаква чантичка и чантичка е розова. И аз си казвам, мило, аз съм облечена в черно, нали, как ще си я слагам тази розова чантичка, нямаше ли друга? Да, имаше черна и викам, дай да си я смениме. Нали, той вече си го знае и по принцип, може би до някаква степен си убих в него, нали, това да си прави изненади и той винаги пита и няма как да се появи с нещо, нали, предварително да не е проверил. Между дали... това е много гадно, аз по същия начин и после се сърдя, че липсват изненадите, да речем, в нашия живот, но аз даже понякога и не скривам, че съм леко разочарована от избора на подарък, който са ми направили, което не е окей. Не е окей, по принцип, да. Но, да. В крайна и няма сметка... как другия човек да знае точно в този момент какво искаш ти. Да, той горе-долу знае какво харесваш и какво обичаш, но... Да, тук е, не знам, много тънка граница. Как хем ти да си щастлива, нали, с подаръка, който са ти направили, хем да бъде елемент изненада също така, ми още не съм намерила идеалната формула, за съжаление. Да, трудничко си. Родена си в България, наричаме Чувашката област. Mm-hmm. Я ми разкажи за хората там. Ами какво? Нормални, обикновени хора. Това е една от републиките, нали, в Русия. По принцип и двата ми родители идват от други области, от други републики. Съответно аз нямам, нали, корен, т.е. не съм, да кажем, от там. Да, родена съм там, но и баща ми и майка ми са дошли там да живеят, нали, от други съвсем различни области. Красив е много град, със сигурност е много подреден. Как се казваше града? Чебоксари. Чебоксари, да. Да. Спечелил няколко пъти там награди. Ти си чебоксарка. Да, ние така не го казваме. Да, но от чебоксари. Ти си чебоксарка. Като софиянка, чебоксарка. Софиянка, да. Ами готин си е град, със сигурност за първите години, нали, за училище, там си е добре, но после тенденцията е, че хората заминават. Или в Москва, или в примерно по-голям град, като Санкт-Петербург, Казан, или в чужбина. А ти защо не избра Москва? Ами, по принцип исках и това беше един от вариантите, но със сигурност, нали, перспективата да отидеш някъде в чужбина да учиш е по-добра.
защото пак, нали, то ти знаеш както и тука, така и там. Има един такъв момент, в който средата започва да те разваля и няма значение дали си в Чебоксар или си в Москва, хората са едни и същи. А пък в Москва има много хора, които идват там дори от други държави, от такива като Узбекистан, нали, Казахстан, да. Туркменистан. Това са държавите, които по принцип един вид малко са по-бедни, нали, от Русия. Съответно, хората, които идват в Москва, те идват в повече случаи да работят там. Търсят по-добър живот. Да, и моите родители бяха много притеснени, че всъщност като ме изпратят, нали, на 16 години, аз завърших училище на 16 години, че може, нали, буквално по някакъв начин, нали, там да ме наранят, нещо да се случи с мен. Обаче, като видяха Благоевград, казаха, това е перфектният град, нали, там да си получиш образование, няма какво да стане, тук е се буквално като на детски лагер. И така и се да. Случи. А ти, понеже последните години в България знаеш как чисто политически за, против Русия, за, против Европейски съюз и така нататък, някакви лавирания, чисто политически, национални, срещала ли си някога? Не, никога. За това, че си рускиня? Нищо нападали такова. Ли са те, лоши отношения? Изобщо не, само когато пак, нали, там в периода с Ергена, защото още ето тогава, нали, се случиха така най-неприятните събития, свързани между Русия и Украина. Някои хора ми казаха, ти си същата като вашия президент, агресивно. Добре, явно сме всички такива там. Но не, това беше единствения коментар, нали, в който, нали, нещо се проследяваше така национално. Никога нищо лошо не са ми казвали, нали, за това, че съм оттам. Да. Тебе разговора върви много леко. Ти си много склонна да разказваш и пак наскоро в едно интервю ми казаха нещо много интересно, защото много често ме питат в коментарите за различни неща, които разказват гостите, лъжат ли, истински ли са тези истории или напротив това е един фасон за пред камерата с измислени истории, неоткровени разказани лични неща. Когато човек не лъже, говори с много кратка, проста лекота. Схемите, които правиш докато лъжеш, всъщност усложняват разговора. Mm-hmm. А с теб беше много лек и приятен разговора. Много ти благодаря. Радвам се, че пожелавам ти беше леко. Пожелавам ти много изненади за рождения ти ден, които леко да те извадят така от това подредено, подредено ежедневие. С кой проект най-много си се гордееш? С проекта, който се нарича Виктория Капитонова. Да. Цялостното нещо, това, което всъщност успях, нали, да направя от себе си и това, което съм сега, мисля, че най-големият ми повод за гордост. Това, което виждам в огледалото, това, което виждам в интернет, нали, с което ще ме запомнят хората, с хубавото, надявам се, нали, защото все пак опитвам се да припокрия лошите неща, които веднъж се случиха с хубавото. Така че да, проектът Виктория Капитонова е моята гордост. Това беше детската ти мечта, каква да станеш? Да ти кажа честно, не помня. Мисля, може би фризьорка исках да стана, обаче после мама каза, че това е работа на крак и ще ми болят краката. И ръцете. Да, и всичко, но доволна съм с това, което си получа. Надявам се, че нещата ще се получават все по-добре и по-готини. Нали? Ще имам развитие още повече в всичките сфери, с които съм се захванала. Но ще видим. Да. Най-хубавото и интересното предстои. Сигурна съм и ти го пожелавам. Благодаря. А на всички вас благодаря, че гледахте. Виктория Капитонова, мой гост днес в подкаста. От вашите коментари и лайкове ще разберем дали са харесали нашия разговор и напомням да се абонирате.